Ние изпълняваме обещанията си. Да, точно така. Независимо дали сте агенция, частно лице или предприемач-строител, за да сте успешни на този пренаситен пазар, трябва да имате оферти, които се отличават от всички останали. Добрата презентация на имота, който предлагате, е от ключово значение за привличане на вниманието на вашите потенциални клиенти. Възползвайте се от нашите услуги и продайте имотът си бързо, в кратки срокове, без да правите компромиси с цената, която търсите. Нашите водещи специалисти имат над 30 години опит в сферата на недвижимите имоти, комбиниран с задълбочено познаване на съвременните технологии и маркетингови похвати. Заявете безплатна оценка на вашият имот още днес на лично съобщение във Facebook, на нашите телефони или на сайта ни lexiimoti.com. Колеги от всички агенции, частни лица и предприемачи са добре дошли. Ще се радваме да работим заедно. Ние знаем най-краткият път до вашият купувач или наемател. Благодарим ви за доверието.